която задойде върху нас, когато Ти имаш, Боже, в която Ти живееш, Боже, нека и ние да живеем в нея, Боже. Господи, аз те моля, Боже, да говориш сега на всяко едно сърце, да го отвориш, Боже, да го промениш тази. Това, което иска да открадне е доверието ти в Божия Син. И това, с което исках да започне, постави очите си в Господа. Разбираш ли това нещо? Постави очите си в Бог. Няма значение кой си, не е необходимо да бъдеш съвършен. Писанието казва да поставиш очите си в Бог. Може би днес се бориш с някакъв грях, може би има нещо скрито в тебе. Но в това последно време, за да ходим в победа, а Бог иска да ходим в победа. На този сала Бог слободи хора. Само има ти не знаеш защо ти не искаш отвори твой сърце. Когато може имаш боли така и отиваш на Бог, какво става? Бога. Не, Бога иска. Всеки ден Той прави чудеса на нашия живот. И Той после слуша Бог и затвори, чета малко Библията, малко и не. После има жена. После отива ванка и отива говори на Бог. Не искам повече работя на мафия. И на мафия бой на той 6 седмица на болница. И той, когато връща на болница, отива, няма каща. На каща, на кола, всичко. И той няма нищо. Само той мисли, преди християнския убива хора ми прави лошо работя. И после съм християнски. И дядо говори, не правя така. И той обяснява, не убива повече. Само в един ден той иска правда. Той прави много лошо работя. Той не мога гледа на гледала. Той не мога спа. Защо всеки ден Бог говори? Той не иска отворено сърце. Той мисли, че той може само, не можеш. Си имаш един проблем на твоя живот. Ти си болен, отива на Исус. Имаш един проблем, отива на Исус. Искаш благословения, отива на Исус. Само Той може ти благословен. Само. Битие първата глава, когато Той каза, нека бъде, атомите и ядрата на атомите и всичко, което не съществуваше, дойде в съществуване, защото Той каза, нека бъде. Силата възможност. Когато Бог говори, Той има намерението, желанието, Той има и силата да го изпълни. Тоест, когато Бог ти е говорил на живота, когато Бог ти обещава нещо в живота ти, Той не го е казал просто и така. Той има намерението да го изпълни. И трето най-важно. Когато Бог говори, Той има намерението, има силата, когато Той изпълнява, когато Той сътворява, когато Той говори, никой и нищо не може да му противостои. Може би днес тук на това място, в този световен час, който аз ще започна да наричам вечер, само след което и тази вечер, може би Бог е дал обещание в живота ти в молитва, не се притеснявай. Може би то не е станало, може би са минали месеци, години даже, един цял живот. Когато Бог говори, Той има намерението да го изпълни, Той има силата да го изпълни и когато Той изпълнява, никой и нищо не могат да го противостоят. Три неща съвсем набързо ще гледам да отнема съвсем малко време за онези от вас, които са вече уморени за силата на молитвата, в три точки, които бързо и лесно ще запомните за цял живот. Готови ли сте? Гласът на молитвата, часът на молитвата и властта на молитвата. Видяте го с мен. Гласът на молитвата, часът на молитвата и властта на молитвата.